Здравей! Здравей! Може ли да ни се представиш? Аз съм Петя Ангелова от град Чирпан. Какво те накара да се включиш в този обмен? Според мен в обмените можеш да научиш много нови неща, да срещнеш много нови хора, които мислят по сходен като твоя начин и да направиш много нови приятели. Смяташ ли, че тук гласът ти може да бъде чут? Мисля, че има много начини, по които може гласът ти да бъде чут и да, определен би могъл. Какво липсва на младите българи според теб? На младите българи им липсва кураж повечето пъти, липсва им мотивация и някога и поле за изява. Ако имаше 30 секунди пред цяла България, какво би казала? Бих казала на младежите и на всички хора да не се интересуват толкова от мнението на другите хора, да правят това, което ги прави щастливи и това, което смятат за правилно. Какво ново научи за историята на Хераклея Синтика? Научих много нови неща. Много ми хареса да видя всички тези артефакти, да видя начина, по който са устроявали градовете си преди и мисля, че е доста интересно. Какво би искала да споделиш на младите българи? Искам да ви кажа да преследват мечтите си и когато искат нещо, да направят всичко възможно да постигнат тази своя цел. Много ти благодарим. И аз благодаря.